тебе да танцувам аз. Твоите ръце ме карат да горя. Зето, той не ни вижда в момента. Дали или? Не ни вижда. Не съвсем на някъде. Това всъщност кой е? Това е Борис Вълканов, мой първи вокален педагог. Вече ни видя. Здравейте. Здрасти. Да отидем при него, предлагам. Браво, защото ще се помисли, че говорим нещо тайно. Абсолютно. Мой първи вокален педагог и според мен най-добрия вокален педагог въобще. Това е един от най-важните хора, които съм срещала през живота си. На всичките тези години тя ми е най-дисциплинираната ученичка. То си личи. Баба ми е фаталната жена. Тя е жена на всички времена. Един албум крие от миналото нейна същност. Плочата стара май няма край. Пуска тя един забравен грамофон. Пак зазвучава старият Чарлстон. Един албум крие от миналото нейна същност. Плочата стара май няма край. Кулминацията на големите концерти на стадиона, купонът се пренасеше в някоя елитна дискотека в града, където младите хора истински се веселяха с звездите на телевизия Планета. Часовете след полунощ бяха изпъстрени с много емоции по време на промоциите на спонсорите от Pitbull. Те правиха автор партито на турнето още по-атрактивно и незабравимо. Такова тяло, на такава жена, ние отивам утиката. Марш на плажа, не в тръстиката. А на сона ли ти вдигна хормона? Или сам си натисна бутона? От купона ли са ти дръскотините? Или от сезона на тините? Като морски бриз галя, страсти на кристали правя, огън в кръвта паля, хайде ела. Винаги ще си в рая, не си утре чак до края, и от моите уси ще пиеш ти любовта. Аз карам корабчето Клеопатра на Кърджалийски язовир. Срещу мен има ужас. Имам чуш, че се движи много бързо. Така. Охлеле, ужас. Значи, не смятам да сменя професията си, защото много я обичам. Но голямо удоволствие изпитвам да върта това нещо в ръцете си. За първа година сме в Кърджали, а имайки предвид, че много от моите колеги сме пяли тук, кърджалийската публика е много топла. Това, че за първи път сме тук, сме с много големи очаквания, тя просто да избухне на стадиона и да ни посрещне много горещо. И така, скъпи приятели, виждам тук, макар че погледа ми е устремен напред, виждам отзад, че се появява Райнето. Райне, мога да споделя с тебе половин столче. Така, разхождайки си, искам да те попитам какви сте очакванията, имайки предвид, че концерта в Кърджали ще ни е за първи път. Турнето ще мине, какви сте очакванията? Вярвам, че ще бъде незабравимо. И аз незабравим концерт. Така си спомня миналата година през Търново, като минахме. Да. Беше неповторимо. Беше много вълнуващо, защото... Защо се нахлонихме, извинете, леко така? Нищо не съм направила. Абе, Райна. Не. Нищо не съм пипала аз. Обърнахме се.
спокойно, всичко е под контрол. Случи се лек инцидент, но винаги не е изключено да се случат такива, когато си на вода. Леко завъртане в кръг. Ама хайде ми много. Леко завъртане кръг. Райне, това не ти е стъпка от балета, моето момиче. Това е кораб. Леко завъртане. Този час. Принцеса. Не става никой от вас. Мила, не дей, ще за теб ще скърбим. Дон Игнасио ни липсва в този час. Оцеляхме 2 часа, валя тук в Пазарджик, истински проливен дъжд, беше на косъм концерт тук да пропадне, но както виждате, вече всички са в пълна бойна готовност. Уважаеми зрители, както обикновено с Жена отново решихме да излезем от рамката, ето тя дори показва в момента как става точно това. И решихме да направим една по-различна интересна разходка и с едно от култовите места за град Пловдив, а именно Стария град. Не издържам вече, не виждаш ли толкова далече да бъдеш ти. Чакай, интериор. Чувствам го с кръвта си, ти си като мен, знам добре какъв си, бял и съвършен. Турнето започва! А какво правиш? Ми нищо, ти? Добре съм. А, така. Обградени сме от много плюшени играчки. Между другото, това е един подарък от мен и от всички мои фенове към всички тези дечица. Надявам се да ги зарадваме. Аз съм скоро дадох интервю за това. Тези играчки са мои, подарени са ми от мои фенове и затова казвам, че заедно от мен и от името на всички мои фенове ги даваме на тези страхотни деца. Вече веднъж аз съм се зарадвала на тях, съм оценила подаръците и сега искам да ги връча на тези мили деца.
се. Айде, двете. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Гледам как целуваш нея. Вярвай ми, ще полудея. Аплодисменти. Дай ми целувка сега. Ма, и другата бутка. Ма. Коя песен искаш? Хоризонда. Мъж на хоризонта. Вижте, мъж на хоризонта, страст на хоризонта, хайде там и ние сме. Бързо слагайте червиво и нахално мило, да го предизвикаме. Не, не дей така, тръгвам ей сега, мога и сама. Познавам твоя дом, тук-то в Церън съм спала. И пътят знам добре, дълго съм го вървяла. Вратата знам къде е, аз имам ключ от нея. За кой ли път си тръгвам, а после се връщам. Ще те водя, моите бедра, късто съм ти дали видя. Нещо съм забравила, не съм си сложила. Не, не е това, което имаш на госпожа. Здрасти, Коце, много те обичам. Да си ми живи и здрава. И вие да сте ми живи, мамо, и здрави. И вие да останете вие повече от 80 години, 90 скат. Аз 92, съм 83 карам. 80. И си дошла тук на шегата заради нас, заради мен и заради Райна. Да, аз съм от Северна България. Северна, но аз съм от там. Така ли? Да, от Монтански край съм. А, ти си от Монтана, аз съм ти от къде? От Монтана. И ти си, Помахай на тази, тия ора да те гледат по телевизия, така. Помахай, там са правенци. В момента сме сложили дълбок с черен колан, който е с отличителните знаци за първи дан. Браво, Елен. Добре ли се чувстваш? Моля, без бой по екипа. Добре, айде па. Браво. Айде па. Сега ще се опитаме нещо друго. Ударя ми няма, сваляме надолу ръката и ще връщаме по същия път. Да. А, точно. Браво. Айде. А, чакай. Коничила. Адреналински е той. Адреналински? Адреналински. Тебе не ти ли е малко така
гладна с този костюм. Еми при топличко ми, ама е много... Лъже, той има тук едно кабълче, включва и климатик има. А, вътре си с вътрешен климатик? Да, двузона. Ааа, добре. Разбрахме, че си спечелил някакви много така интересни грамоти за най... Как беше, Боре? За най... Атрактивно, атрактивно да, каране. Може ли демонстрираш нещо така? Разбира се. Носи 46-ти номер. Едва ги във тия бутуши. Нашата компания само вода не пие, мацките до една. Направо ще разбием кръчмите по брега. Закриват са сезона вина и в центъра смени една купона. Оу! Аз толкова женица луба, но не докоснах любовта. Сърцата им не скупува и нямах нищо след това. Тебе нищо нямам, истинска си. Устрите ми те усещам, истинска си. И си толкова нещо. Слепи бяхте, не разбрахме какво сме имали. Що си дръзне любовта и родимо ми. Що си дръзне любовта. Ще го запомня с невероятните емоции, които изпитах на сцената заедно с феновете и с това непрестанно вълнение всеки път, когато излизах на сцената. С много пътуване, много приятни изживявания, ами с много емоции. Бих казала, че за първа година, като на турнето, изживяването беше невероятно. Пожелавам го на всеки изпълнител в този жаран да усети какво е усещането във всеки един град да излезеш на такава голяма сцена с толкова голям екип професионалисти. И на всички фенове пожелавам много усмивки и много целувки.
Очаквайте ни и другата година. Чао от мен. Колко хикса образуват един микс? 3, естествено. Колко хикса? Е, зависи от микса. Може и 3, може и повече. Русата или черната? Умната. Аз съм бил и с русата, и с черната. Най-забавният ви спомен от турнето? Изпълненията ни с един от колегата. Когато валеше дъжд, когато се подхлъзнах на сцената, когато объркахме реда на изпълнителите, въобще много, много. Благодаря на всички за това, че сбъдват мечтите ми. Много ги обичам и се надявам до година отново да съм част от това. Благодаря ви. Ние си тръгваме, но нашите сърца остават във всички наши фенове. Кой сега до теб заспива? Аз си знам кой сега до мен заспива. И той си знае. И различно. Как се справи той на турнето? Прекрасно се справи на турнето. Всички много го обичат. Как се справи тя на турнето? Страхотно. Много добре за първа година е, но все едно е била 5-6 години на турне. Това беше най-хубавото лято в живота ми, най-прекрасното турне, което съм виждала и бях част от него. Благодаря на всички, които посетиха нашето турне. Благодаря на спонсорите. Благодаря на нашата фирма, фирма Pioneer, и на моите продуценти Мария и Митко Димитрови за подкрепата, която ми дават. Благодаря ви от сърце, а на всички фенове, обичам ви, приятели, бъдете живи и здрави. Днес е един страхотен празник. Пожелавам ви от сърце най-важното здраве и щастие. Аз съм с вас и ви обичам. Ето за мен с три думи. Емоционално, щуро, запомнящо се. Готино, мускулесто и силно. Пиле с урис или пиле с зеле? Пиле с урис и зеле. Орел с урис. Най-щурият ти спомен от турнето? Ами имаше жестоки сучки, като примерно на концерта в Благоевград, където Светлио реши да си позволи малко повече и вкара малко повече движение от тези, които имахме по сценари. Абе, щеше да е много щура, но не можах да го фана да го пострижа това русто момче, което танцува с Райна и така опипва много качествено, трябва да ти кажа. Забелезах го! Тон Игнасио или Константин? Константин Игнасио. Константин, естествено. Много беше готино, надявам се да бъда част от турне 2009. Ще гледам да влезе в 12 секунди. Благодаря на всички тия хора, на всички наши фенове. Вие ни правите щастливи, ние ще даваме всичко от себе си и за напред. Надявам се да бъдем заедно. Райна. Галена. Твоите финални думи за турнето в рамките на 30 секунди. Уникално, неповторимо,
Искам пак да ми се случи определено. Много малко са ми 30 секунди, но ще кажа, че страшно много благодаря на всички хора, които успяха да организират толкова мащабно и голямо турне. Благодаря на Галена, защото тя мисля, че е една от най-важните причини аз да съм тук. Благодаря на нашите продуценти и благодаря на целия екип, на Хуби, на дневниците, на всички, които успяха да представят по толкова як начин това, което се случва на всички нас тук. Това е една незабравима емоция. Е сила една различна, ексцентрична и динамична певица. Много красива, много атрактивна, истински професионалист и човек, който наистина е заслужил всичките си успехи. Коя е песента, която винаги запявате на бис? Аз? Ами това е песента "Ти си мой ангел, ти си мой бог". SMS може би, но много често и тя. Тя не може да е като мен. Дерби слива или дерби круша? Ами аз спадам пък към отбора на сливите. Но предпочитам някой да ме охажва от отбора на крушите. Круша да е. Дързост или красота? Ами при мен има и дързост и красота. Аз съм си един подвижен сериал. Е, дързост. Вашите финални думи за турне 2008 в рамките на 30 секунди. Ох, никога не свършвам толкова бързо, но мога да кажа, това е най-спокойното, най-уравновесеното, най-различното и според мен най-радващото хора турне от планета. Страхотно усещане, жестока публика, много купони и нещо, което не се забравя лесно. Боската свърши, утеха няма за душата ми. Късотека, войно ми дайте за негова сметка. Всичко искам, че знаех цената. Не беше безплатно дори ягата. Половина сега съм пияна. Водката свърши, утеха няма за душата ми. Мисля, че е време вече да ви покажем. Ти ни побира една мишница. Две. Моите 4. Трябва да питаме Галена. А кога свършва сезона на тините? Ми, за мен е той е целогодишен, но по принцип след няколко дни. Ами отново трябва да попитаме Галена. Това да не са нейните въпроси. Каква е другата? Ангел или лошо момиче? Ангел, че сладко малко. Може би и двете. Съчетава ги добре. Коя е най-штурата ви случка заедно по време на турнето? Може би на първото турне, когато избухнахме много здраво след рождения ден на Константин. Ами, няма да кажа. Много е штура за това. Много яко, супер беше сезона на дините. Публиката е много луда, много штура. Искам пак. Може би няма да ми стигнат. Турне 2008 беше една голяма емоция за мен, както и за всички колеги, така от мои наблюдения. Надявам се и за публиката да е било едно забавление, да се отпуснали и да се комунясвали заедно с нас.